Аз също не знава от началото. А зумбиране няма, както си дойде така. Добре. Браво, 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 браво!
Излез напред, Брайан. Стефчо с пети номер. Влизи, Брайан. Влизи, влизи, хвани човек. Ако не е, стой там. Приван са двама. Приван са двама. Атакува, Вели. Боби, покажи си сега, бори се! Боби, ти Токио! Веднага пиеш, веднага! Това се върти! Добре, Боби, добре, Боби! Браво, Марти! Бори се, пусти, Малина! Добре, изкарай ги, Жор, изкарай ги! Вики, гледай, Жоро! Първа! Айде, Ростале! Ина! Айде, Тони, обърни се, Марти, добре! Боби, обърни се! Пепи, задния, Пепи, небе! Дора! Сева! Калина е човека там. Калина, завъртим! Идете двамата, идете двамата! Още, Тони! Обезмръжи, може да. Вики, тръгвай, Вики! Камене се, да, Вики! Прибери, бане! Тони, човек, точно така. Внимавай се отзад, Тони, зад гърба. Тони! Калине! Добре, айде! Ай, спокойно, чета!
Hajde, Bobčo, hajde, uprame se. Ovde ne taka, ima čovjek je drba. Ne zove mi, čo? Tamo ne, prva. Ne veše. Hajde, veli bi! Rosene, zatvaraj! Hajde, zemlja! Veli, veli. Idi se, tamo se pribiraj. Bobi, Bobi, hajde pomislimo. Dobre, Srčko, malo poagresivni, pobrzo se podato. Не видно. Не видно. Не видно. Не видно. Не видно. Не Dobre, Stečo. Ostavina, to nije nebrze. Marti, pokaži se, Bobi, malo po ponova, tri vani, ti je iskaj tu. To će te kada, trgi Bobi. Ko što je? Diče, prvo! Ništa, Marti, pak Marti! Skupo, drži me, ostave! Dobre, Bobi, dobre, Georgi. Ajde, ajde, napred, daj. Dale, ne primjeri nazad! Vive! Ej, Kevi! Ali što se pašta? Kraj! Ajde, Kalina, što pa agresivno, Kaličo! Ne sam pa malo slovo! Fala, Brian.
Kaline! Pak bo vive. Ne dolata. Bravo Bobi. Bravo Borise. Au. Dobre, Vakari. Ajde, Iskari, ti vi. Daj napred, daj napred. Ma, čiti, gledajte mač. Борисе, подайте си една каймаки! Нека да отиде. Жоро, кога ще това? Запали ранка. Топката, Марти. Добре, Тони. Иди, Калине. Iskari, izveste Ivan i Bobi. Dobro za desnije bovi. Dobro, ajde da ti vidim što ću dom. Žoro, ste vidim što mu dom. Toni, plesi na vatrama, Toni. Tomka. Toni, plesi na vatrama, okružu. За отбита, Тони, Иване, Брайан. Нищо. Нищо. Обръщаме се. Иване, тук е ти.
to gotovo. Ajde Tomko Kostić. Moja ista! Neka Bobi da je se gavi. Toni, Brajan se odbita, Marti. Оу! За отбита никой не отива! Добре, Боби! Шурма! Да, мина камера! Добре, Ване! Браво, Томка! Добре, Стефчо! Пасно, брат! Добре, Боби, ништо! Добре, Калине! Манка поблизо! Томка, не дърки тук, Тони! Прибери назад, Брайан, прибери! Браво, Тони, пак ли? Браво, Тони! Браво, да извади. Иди да скочи. Или ти, или Жор. Да. А, Цунис, ало загрява от тази страна. От тази страна загрява. Браво, хубаво извади. Е, тук за делегат. Браво! Брайан! Добре, обаче малко по-напред, иначе добре. Тюнис, за полувремето се готвиш, има 15 минути. Браво, Марти! Пази, Иване! Браво, Ванка! Обръщаме. Вики, обърни се.
Titani. Ide. Bravo, Marti, hajde Tomka. Bravo, Marti. Stani, stani. Bravo, Martine. Много добре, Марти, браво, Тони! Дали ми пазия, да ми нава! Бряне, минимум на място. Браво, Марти! Дали, дали! Върни, Моня, се мъчи, това ще така. Айде, Тони! Задах ми нещо. Иди, бре! Вики, тръгвай! Пак, Девит! Взима Жанка, банка не лети! Девит! Браво, Тони! Баби, остави на, остави на Жоро. Жоро, излади я хубаве, Георгиве. Идете. Добре, Калина, браво! Браво, Кало! Пръстите, браво! Браво, тебе, бе! Битва, битва! Ани! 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 Добре, добре, Тони, добре! Кой, кой? Дави! Пепи, пепи! Браво, Вики, ти си ванка. Нищо, Тони. Браво, Ви. Стефчо, точен пас, не ядите така. Иди, Тони, иди, Тони. Трима, Ви. Добре, Браво, затвориш. Браво, Стефчо. Айде, хората. Thank you.
Браво, Марти, добре, бомчо, айде! Хубав, тъчка! Не, пак, Марти, иди! Иди, Брайан! Иди, Тони! Айде, готова! Бас! Ти си не бе тебе, Ностро! Брайан! Да писте, значи... Ай, там!
Vezi, Ivane. To nije za pozicija. Ide! Ide! Thank you.
Ajde, korate! Ajde, Petre! Pepi, odzale, Pepi! Devet, pritoni se doma! Ide gore! Лошо, момчета, лошо се наредихме! Ништо, айде, гледаме! Пепи, опи! Пепи, дева! Може са жорове! Айде, айде, пито! Идва! Идва ти жори! Добре, Георги! Хайде, Мартин! Влези, докторе, влези! Докторе! Бърка, цветът бърка. Алло, Сузянцу. Дайте вода. Тели, дай вода. Ти го там. Дали го сте. Не, аз видях. Палко се, няма страшно. Так, чакай, да изправи се. Чакай, сега. Може ли да изправиш работа? Да, точно така. Сели. Оставете ми бутилката и сега не имаш. Благодаря. Ай, дай си ми. Леко, леко. Добре, Тонка, добре! Тони, сам! Натрегвай! Дани, гледай! Дани, гледай! Алергия към някакви лекарства има ли? Добре, Тони! Добре, Тони, браво! Тук остани, така остани, Тони! Тони! Много го е да лужи, толкова да не мърдам! Ай, си зъл! Запаре! Браво, Вики! Има ли зелен? Тони, помагай на халфа! Айде, готово! Не бързи, Вики! Спокойно, че е по-малко, не бързи! Кришка, Кришка! Пепи, задня! Тони, покажи се! Ей, разнай се! Айде, лошо! Не, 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 не,
Сото на номер 8. Велизар Димитров. На види си номер. Сарта искаш и Иван. Няма! Няма го си сега! Едно ли? Гледай без замързаш на вас. Тук едно ли? Ела си на който ме! Или, пред Тони, пред сега Боби и пред Иван. Там са най-добрите учни за деца. Не ги ето. Топка за гледа! Иване, помоги! Пази, Иване! Добре, Георги! Дигай, Боби! Айде, Вили! Пак, Вили, Жаре, добре! Айде, Цуни, слиши на бъде! С мама и сате да те снимат в това. Среща! Георги! Георги, не може да те обръща там така, Георги! Айде, Тони! За сега са Тони, стой! Дай ме! Айде, Тони, по тега! Боби, по-мека, Боби! Добре, иначе, какво има? Айде, добре, добре, добре! Крис!
Мина 30. Браво, Вики! Ништо, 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 Вики, ништо! Ајде, хората! Прате линка. Але Тони. Добре, момчета, браво, Тонка. Иди Тони, иди Тони до края, иди Тони. Браво, защитник. Браво, браво. И обратно к тебе, поне това си ирина.
Абе, Валю, какви са те? По цял ден ги съд на царско село, враче. Какво не правят си да учат децата? Много важно кой ще бие. Иди, Тони! Иди, добре! Иди, Тони! Иди го! Браво, Тонка! Не е готова смяната, давай! Давай, давай! Не е готова смяната, нищо, Тони, Тони! Давай, не! Не е готова смяната! Добре, давай! Аре, може, бутай! Браво, Боже! Ти сте, бе! Тонка, сега е хвали! Браво, Боже! Дали! Дали!
Обръщаме се тук. Отиво я да пазива. Добре, бабка, добре, много. Готово. Здравей, ударите. Е, що? Добре ли си?
Айде, 6-7 минути още. Дани, Викторе! Боби, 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 Борисе! Ей, Борисе! Стой! Стой! Айде, Анди! Браво, Вики! Пак сока! Давай, направо! Давай, вижте, давай! Бегали! Боли, боли! Браво, Барта! Браво, Иване! Браво, Иване! Турис! Много хубаво! Браво, Турис! Браво, Турис! Ето! Браво, Турис! Айде, бери, дале! Бери, бери! Браво, Стенчо! Браво, Турис! Тони! Яни! Ай, учета!
Браво, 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 браво